Аз съм Крис Захариев, а вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно. Говори ли ви нещо Е102, аскорбинова киселина и на вас ли ви звучат толкова страшно, колкото и на мен? За да не се притеснявате всеки път, когато четете етикета, кои хранителни съставки са канцерогенни, останете с нас до края. Днес ще ви покажем как приложенията за смартфон могат да ви предпазят от вредните съставки в храните и козметиката. Гледайте! За жалост, в момента е почти невъзможно човек да се предпази от вредните съставки в различните храни, тъй като трудно може да бъде контролиран целият процес – от засаждането на един зеленчук до превръщането му в продукт в супермаркета. Но пък има подходящи приложения, които ще ви насочат коя храна е безвредна и коя в никакъв случай да не купувате. Много е важно да подбираме това, което едем, защото храненето, заедно с още няколко фактори, като личната хигиена, физическата активност и още няколко неща са от изключително важните фактори да сме здрави, жизнени. По принцип, по закон, производителите на храни са задължени да напишат съставките, които се съдържат в храните. И като не експерти, преобладаващо, нямаме знанията и уменията да видим какви съставки не са надписани, но лично според мен е много по-важно какво не пише. Примерно, не пише процентно, много рядко пише процентното съотношение на някоя конкретна подсъставка. Също за по-масовите храни не пише и кога са произведени. Важно е срокът на годност, но също е важно и кога са произведени и къде. Българското приложение «Какво ядеш» ни показва полезните и вредните съставки в продуктите, които могат да се търсят по баркод или по име. При стартиране на приложението сваля на телефона всичката информация, която не е продукти, понеже тя не е много голяма и става достъпна без интернет. И за търсенето на продукти по съставки, по филтри, като храни, в които се съдържа витамини, минерали, аминокиселини, или храни, които са полезни за еди кой си орган, или храни, които причиняват еди каква си болест. Има два начина за търсене. Чрез баркод, чрез заснемане на баркод. И при намиране на продукт има таб с основна информация, където е името, съставките и въглехидрати, мазни и белтъчни. Има таб с вредни съставки, които са намерени в продукта и те са описани не само с имената си, а и с предупреждение и коментар. И като допълнителни табове, на кои органи влияе и какви заболявания причинява дадения продукт. Списъка с ета е публично наличен. Задължени са производителите на храни да напишат какво има, нали, съставките са известни. Също така и полезните вещества, нали, учили сме ги в училище. Относно списъка с продукти, в началото създадоха веб интерфейс, нали, страница, с която всеки може да ввежда продукти. И приложението сканира, т.е. търси в съдържанието, на което е введено, какви продукти, какви съставки има. Но, нали, този процес е трудоемък и затова съм си заимствал с няколко публични данни, нали, сайтове публични данни. В момента е оставен, нали, в момента не съм много активен в добавянето на нови храни, но абсолютно всеки може да добавя. И съм направил и отделна секция
добри храни. Това са списъка с здравословни храни. Варива, плодове, зеленчуци, ядки и така нататък. Тъй като повечето плодове и зеленчуци нямат баркода върху себе си, как можем да разберем те какви съставки имат в себе си и дали те са полезни за нас? Повечето плодове и зеленчуци, особено закупени от пазар, нямат баркод върху себе си и директно няма как да разберем дали имат вредни съставки. Но приложението може да се види, ако се избере даден продукт, даден зеленчук или плод, може да се види списък с полезни съставки, които по принцип съдържат. И има няколко начина, които са част от процеса на готвене за намаляване на вредните съставки, като преваряване, накисване, обилно измиване и така нататък. Друго подобно приложение е E-Codes Free Food Additives. То работи чрез въвеждане на конкретна съставка или номер на добавката, например E304, или ако фигурира на етикета с пълното си наименование, следователно въвеждате него. Така ще разберете кои от светители са изключително опасни за децата, например. E-Codes Free работи на английски, немски и полски език. Дори и да не ги владеете, много лесно може да се ориентирате по цветовете дали съставката е вредна. В зелено излизат безобидните, а в червено и оранжево – тези, които е желателно да избягвате. Мисля, че става все по-сложно да избереш нещо подходящо за хранене. Съдържанието не става по-лесно за разбиране. Пишат се много съкращения, които е доста трудно да разбереш. По какви критерии? Аз съм си заложила някакви мои критерии. Смятам, че ми вършат работа. Колко са подходящите? Мисля, че всеки трябва да се стреми да намери критериите, които са подходящи за него, спрямо неговите цели, които се стреми, например, ако има здравословни проблеми или ако просто иска да се храни с сравнително чисти биологични продукти. Това, което аз пазвам, например, първите 3 до 5 продукта, които са посочени в съдържанието на един продукт, обикновено са тези с най-голямо съдържание в дадената опаковка. Ако тези продукти са ясни, ядки, плодове, означава, че ще получи ядки и плодове. Ако вътре пише първо захар, ще получи най-голям процент захар и почти никакви всъщност истински хранителни стойности. INGRED и INGREDIENT SCANNER могат директно да сканират етикета със съдържанието и да ви кажат дали продуктът, който искате да купите, съдържа вредни съставки. Когато въвеждате дадена съставка в INGRED, от менюто излиза дали тя е в категорията храни, домакински продукти или козметика. Дори една съставка да е полезна в крем за лице, например, ако е в храната ви, тя се превръща в вредна и ще излезе в червен цвят. INGREDIENT SCANNER също е доста лесно за употреба приложение. Оттам наистина пак по същия начин с баркод се извлича информацията. Оперира се много лесно и получаваш пълен достъп до всичките съставки, като можеш да провериш и някаква кратка информация за тях. Освен храните и в козметиката се използват много съставки, което е добре да знаем и техния произход. Много често хората забравят, че всъщност кожата е най-големият човешки орган. Така че всичко, което слагаш върху себе си, в крайна сметка то стига и до вътрешната ти част. Така че голяма част от продуктите, например, които се ползват от козметиката, е доказано, че имат произход много близък до този на антифриза. Аз не мисля, че някой би пил антифриз или би се намазал с антифриз, така че защо да слагаме и такава козметика под нас? С приложението Cosmetics можете да сканирате продуктите по баркод. Ще ви излезе съдържанието с потенциални алергени, като можете да получите и препоръка кой продукт би бил по-полезен за вас. Ако продукта го няма наличен, защото всеки сезон излизат нови формули и съставът се променя, може да въведете марката и да се ориентирате по това, което вече е въведено за нея. Когато купуваме различни козметични продукти, например и червило, можем да проследяваме какво е съдържанието му, така както проследяваме и за останалите хранителни продукти. Смятам, че е много важно, наистина, много е важно. Всъщност не върху всички козметични продукти се отбелязва цялото съдържание, на което да разбереш всъщност какво си купуваш. Think Dirty и Good Guide Scanner са едни от най-популярните приложения за сканиране на вредни съставки в козметиката им. Базата им данни е изключително богата. Хубавото при тези приложения е, че съдържат подробна информация за продукти, които са напълно безопасни. Хиляди марки, анализирани и предложени от независими източници.
Вече след като сме се погрижили наистина за това с какво се храним, за това каква персонална козметика използваме, е добре да помислим и за всичко останало, което ни заобикаля, като перилни препарати, дамски хигиенни препарати. Разбира се, и те могат да бъдат с някакъв доказан произход, с екопродукти, които не замърсяват околната среда, които също са от някакво биоземеделие. По-добре и тях да ползваме, да. Две приложения, които ще се погрижат за това да намалите използването на вредни химикали в домакинството, са EWG's Healthy Living и Detox Me. Те дават съвети, които лесно можете да спазите. Например, ако досега не сте знаели, подменянето на тигана с незалепващо покритие с обикновен от неръждаема стомана може много да намали поглъщането на вредни химикали при всяко готвене и нагряване на съда. Приложенията включват и рецепти как да си направите сами безопасен и ефикасен препарат за миене на пот, например. Като се замислиш, да, доста е трудно и винаги остава едно на ум, дали да вземеш предвид това, което е записано на етикета, дали да го приемеш напълно, дали няма някаква промяна в него. Ами, разчитам, че в България все пак има някакво действащо законодателство, има регулация и нещата, които са отбелязани, би трябвало да се доближават. Разбира се, винаги имаме на ум, че някаква част от продуктите са спестени. Ако сега използването на приложенията ви се вижда по-сложно и от това да запомните всички вредни съставки на изуст, веднага ще ви разубедя, като ви представя най-важното накратко. С българското приложение «Какво ядеш» можете директно да сканирате даден продукт по баркода или по името му. То е най-подходящо за българския пазар. За да разширите базата му данни, се чувствайте свободни да сканирате на воля продукти от магазина. E-codes Free Food Additives може да използвате, като директно въвеждате съответния номер или напишете цялото наименование на непознатата ви съставка. Ако пък случайно съставът на продукта е пълен с неизвестни за вас думи, сканирайте етикета през INGRED или INGREDIENT SCANNER и те веднага ще определят има ли опасност за здравето ви. Cosmetics разполага с богата база данни за европейска козметика и можете да проверявате кои продукти съдържат най-малко вредни вещества, както и да ги сканирате по баркода. Има популярни продукти, за които искате да научите повече преди да ги купите. Например, слънцезащитен крем за бебе, доколко предпазва и е безопасен. Тогава може да използвате най-разпространените приложения Think Dirty и Good Guide Scanner. Въпреки, че най-малко внимание се обръща на домакинските препарати, в тях се съдържа най-голямо количество отрови. За да се ориентирате коя съставка може да ви навреди сериозно и как да се предпазите, може да използвате и EWG's Healthy Living или Detox Me. Най-важното нещо, което хората трябва да знаят, за да разпознават вредните съставки, няма как да стане за един ден, за съжаление. Трябва да се отдели малко време от четене, да изберем определено нещо, което нас ни интересува, определена насока, дали храната ще бъде диетична, дали ще бъде определена съставка, към която имаме алергия. И просто трябва да я научим наизуст за момента и да следим за нея. Това беше всичко от нас за днес. Не пропускайте и следващия брой на предаването за дигитална култура на Тисния F1. Гледайте ни всеки делничен ден от 17.15 по БНТ 2 и ни намерете във Facebook. До нови срещи!